И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Farcraft и днес ще играем Minecraft. Трябва да видим на коя версия ще да такова профил. Да видя тези снапшоти, да ги видим. Снапшот 15 U50A. Но видим. И да започваме. Това най-новата версия ли? Да, Макс, тук ме пита брат ми и... Айде, зареждай. Зарежда... той вече да иде. Просто ще го направя след клипа. И съм с един снапшот. Нов свят, survival, да. Това и това включвам. И създавам новия свят. Да видим. Тук телефона на баба звъни. Сега се подъщам. Върнах се! Още ли не е заредил той? Айде бе, кога ще зареди? Ама такова, Живко, отидаха ма вика такова. Вика, дяд Стоян го няма, бил на почивка някъде. Вика, кола няма в момента. Съм тук самичък, да го оставим, вика, за понеделник. Вика, ми хубаво, да, не можеш, па ще ми Майче кажа. зареди вече. Да, той. Къде ми е ръката? Женичка съм. Тъпа. Беше работа тук. Така. Когато ми се попява, да направим камера. Така да видим новите. Ето ми допълнителните. И риба, ето първи апдейт. Трябва да има повече неща, отколкото преди. Така, сега да видим тук е блок. Да, ето тези. Сега, тук. Тези. Това няма ли ги сам фендо? Само да пробвам обсидиана. Ето го. Ще сега да пробвам. Кой искате да идете да ви купи? What? Кифлички с мармалад. Някакви кифлички с мармалад не искат? Бум! Къде? Това ще бъде. Да видим другото. Тук. Да, ето те са по-големи вече. Честата. Така. Какво суи? Къде отца? Да. Да не видя. Извинете, чакай. Това нещо. Така. Така. Сега се ще да видим нещо. Как? What? Какво нещо чак? Кой искаш да се обадиш? What? Начули за Олю! Ето какво е новото. Странно. Добре, да видим. Тук. Това е ново. Малото яйце. Шука. Има и нови стрели, ще даже. Да видим какво прави. What? Се на място, да на няколко места. Да, той се остава. Ще избере аз много здраве, ако не се е много слабочка. Ще го ще. Бих се добре. Странно. Окей, ще да видим друго. Да, тук видяхте рани. Да, това и това са нови. Ще опитам отново. What? Да, отвадите са променени.
Аз също има нови. Ето ги. Люм Джемлинг. Вижте, е така да стои. Да, това е значи. Добре. Щом така. Да е. И нека да започнем нашия survival. Това много готино изглежда. Обидете едно. Не, Макс. Макс е брат ми. Така, нека да започваме. Ти не знаеш какво вкусоти е. Стъргалки, бе. Къж. Каква стъчките? Това че е вкусно. Абе. Има и нови звуци. Някои нови. Не искам повече. И аз малко съм. Добре, спавам. Време ми е. Всъщност. Ау. Не. Ого! Ще да. Добър. Да, ето тук има пещера. Така. Нека да видим. Да. Чай да я разгледаме. Според мен това няма да е никакъв survival, ами по-скоро разследване на най-нови снапшот на Майнкрафт. What? Толкова... Чакай. What? Странно, доста... Ти май си още рядко се завиш по гледайте тук където... Супер, да. Е много хубаво. Това не е survival. Това е да разглеждаме по-скоро. Намери такава по-голяма, не знаеш, ще взема. Не се взема. Не, по-добре идея. Чакай. Не. Вънка не е стои. Не. Аз съм не бях вънка там да питам. Просто шубичката сега не е Пентори. Аз стане с шубата и ти излизам вънка впред на двора, дядо ще Това ти лови. И то. Третото и да води така да направим. Ето и ще направим така. Така. Добре. Ебан сега съм ми. Чекита! Ела тук, чекита! Да, има пещеря. Не е пещеря. Напротив има даже. Чакай маличко. Това е голяма. Тук е бахти. Видях? Да. О. Там по-дома, че има мъж. Има. Да, ето тук. Да. Гъба! Пещера! Сериозно? Много тясно. И да, това беше от мен. Надявам се да ви хареса. Чайте малко. Това е нещо като телепорт в спаун. Да, това беше от мен. Ако искате да има някакво състезание с крилца, няма да има, защото не мога да създам мрежи.
И да, това беше от мене. Какво? Чакай, натискането на F10 може да отива в другата ръка. Виждате ли ми евент? Да, това е супер. И да, това беше от мене. Надявам се да ви се хареса. Довиждане и до нови.